кукли, патета, коли и роботи. Оказа се, че всичко това е оживелица. Най-малките вече не искат от дядо Коледа мечтаните играчки. Най-често те му пишат просто, за да му кажат колко много го обичат. Желанието да общуваш с една добра сила, както и да я наречеш, в случая дядо Коледа, е много силно и у малки, и у големи. Значи те се обясняват в любов на дядо Коледа. Ти си най-добрата историческа личност. Ти си като мой истински дядо. Моля ти се, кажи на мама. Аз вярвам тебе, обичам те, аз съм твой приятел, ала да се снимаме, не мога да ви изброя колко обяснения в любов към дядо Коледа. Желанията много са намалели в сравнение с началния период. Тогава имаше примерно дядо Коледа, аз искам и отдолу 32 точки. Имаше една такава госпожица, запомнила съм. Сега децата стават все по-скромни. Те много добре усещат какво се случва в нашия свят и са като едни, точно като коледни камбанки. Те реагират на всичко в света. На мира, на войната, на болните деца, на бедствията. Имаше едно предложение, дядо Коледа да няма болести. Нека лекарите станат художници и музиканти. Отговорите на дядо Коледа вече пътуват към всички деца. Вече и много възрастни пращат своите желания на дядото с червения костюм. В края на годината символични награди ще получат тези, подготвили най-красивите и интересни послания до белобрадия старец. Последните години скачат с по 2-3 хиляди все повече писмата всяка година. А може ли да кажем като бройка колко ще получи тази година, гордо? Ами, ако съдя по данните от екипа на дядо Коледа за написаните отговори, над 11 хиляди. За инициативата си да съдейства на белобрадия старец в общуването му с децата, Български пощи са отличени за добри практики в Европа. Това, което кара работещите в пощите да поддържат магията на Коледа обаче, е простичкото и по-детски чисто. Обичам те, дядо Коледа, в края на всяко едно от хилядите писма.